3 причини защо няма да купите тази мивка. Първо, защото харесвате старата си мивка и ви е напълно достатъчно. Второ, защото мислите, че няма да я използвате. Трето, защото имате всичко необходимо, всички необходими аксесуари за една кухня. Дъска за рязане от масивна дървесина. Кошница за отцеждане. Подвижен леген. Комплект за автоматично миене на чаши. Смесител водопад версия 2. С иновативен дигитален дисплей, захранван от вътрешен водно-електрически генератор, вграденият дигитален дисплей показва температура на водата в реално време, позволявайки прецизен контрол за вашия комфорт и удобно показва времето на работа. Сифон с контролер за източване на водата от сифона. Всичко това в една мивка с мултифункционален комплект от аксесуари. Преобразете кухнята си с тетрасинк, създадени за вашата кухня. Освободете силата на гъвкавостта.